Твой ден продължава. На 26 януари, петък, избраните от парламента за конституционни съдии Десислава Атанасова и Борислав Белазелков се заклеха и облякоха мантиите. Това стана въпреки огромния публичен и политически натиск. Беше ли тази клетва последния епизод от сагата или пък е началото на нови, по-големи проблеми? При мен са адвокат Александър Кашъмов от програма Достъп до информация и преподавателят по право на Европейския съюз, доцент Христо Христев. Здравейте! Добро утро! Образно, както ги облякоха мантиите, може ли да ги съблекат в следващите дни? Как мислите? То със сигурност има две процедури в Конституционния съд по две искания. Сега, може би малко трябва да кажем за контекста. С промените в Конституцията се поставяха по-високи изисквания за избор на конституционни съдии. Избора трябва да бъде прозрачен, открит, публичен и обоснован. Това са за първи път въведени изисквания. Сега с новите промени. Да, което между другото за пореден път идва да каже, че оценката на тези промени като цяло трябва да бъде доста висока. Нещо, което малко се изгуби в дебата, защото с приказките, че били полупромени и така нататък, като че ли потънахме, някои от нещата, които гражданското общество постави на дневен ред за последните едно-две десетилетия, бих казал, се случват. Въпросът е, че за първи път имаме затова и такива конституционни дела. Разбира се, втората причина е, че сега съвсем в началото на годината Конституционният съд се произнесе по въпроса как трябва да вървят мандатите тогава, когато години наред не е имало избор на конституционни съдии. Казва, че всъщност не започва пълен 9-годишен мандат, а трябва да се спазва ротацията 3 на 3. Тоест, казвате, завишиха се критериите с промените в Конституцията, обаче всъщност, ако се окаже, че тези завишени критерии не се спазват, защото набързо бяха избрани и двамата съдии, и ако се окаже, че не се спазва, защото пък има решение на Конституционния съд по отношение на мандатите, а Народното събрание за пръв път изрично посочва нещо друго, какво от това, че са високи критериите? Ами, само последно изречение да кажа, има една древна истина, която все повече виждаме, че това, че подобряваш правилата, не означава, че получаваш по-добри непременно кандидати, да кажем. Отворен е въпроса, има ги тези две конституционни дела. Доцент Христов, как мислите? За мен е, отвъд това, което ще има като произнасяне на Конституционния съд в определен етап, така, рационално, обективно погледнато, аз поделям виждането, че този избор е противоконституционен. Той е противоконституционен първо, защото аз не си представям, че тези високи очаквания и така нов замисъл, който беше вложен в член 91б на Конституцията, който колегата Кашъмов спомена, който поставя определени изисквания как трябва да се провежда избора за членове на различни органи на публичната власт в Народното събрание, а именно открито, прозрачно, при провеждане на оценка на кандидатурите по начин, който първо демонстрира на обществото техните качества, второ гарантира тяхната независимост. Не си го представям по този начин, по който се случи. Защото очевидно избора се случва на базата на политически договорки между лидерите на, както и да го гледаме, коалицията, която управлява. Кое му е очевидното? Кое ви накарат? Ами, вижте, начинът, по който протече до внасянето в последния момент на тези кандидатури, начинът, по който протече техния избор, показва, че това е въпрос на политическа договорка, не на открита процедура. Например, никой не е дал възможност на някой извън основните политически субекти да прави номинации. Никой не даде възможност на различни представители на професионалната общност или на гражданското общество. Има различни специализирани организации, които работят в материята на правовата държава, на правосъдието, на защитата на основните права, нали, да участват в една активна и отворена към обществото процедура пред, да речем, Комисията по конституционни въпроси. Ние имахме едно изслушване, при което предварително са зададени едни въпроси, идват кандидати за членове на Конституционния съд, на единия кандидат му задават преобладаващо на единия кандидат въпроси членове на парламентарната комисия, другия кандидат чете не особено убедително от един текст нещо, което като цяло е известно на всеки студент във втори курс. Тогава се учи конституционно право, какво представлява Конституционния съд и каква роля има той от предварително подготвени листа. Няма никакви допълнителни въпроси, никой не дава
не предвижда в тази процедура възможност някой извън политическия театър да задава въпроси. Когато се говори за откритост, когато се говори за някакъв инклюзивен процес на оценка на кандидатури извън България, в разумния, в така развития свят, към който ние претендираме, че се стремим, и сегашното мнозинство претендира, че ни води, не се процедира така. Но това е въпрос на интерпретация. Ето, вие интерпретирате, че не е била открита процедурата. Дали Конституционният съд ще види същото сега, или пък тук ще вметна една интерпретация на Борислав Цеков, който беше в офанзива тази събота. Той казва, най-вероятно ще останат конституционни съди и двамата, но ще бъдат мандатите намалени. Те трябват 7 гласа, за да обявят избора за противоконституционен. Може и да не могат да ги съберат. Така или иначе, това, което искам да кажа, е, че това, което се случва в резултат на този подход, освен да се така подкопае представата, че осъществените конституционни промени действително целят това, което се претендира, че целят, защото няма как да приемете преди Коледа така с амбицията, която беше заявена тези промени, и първият избор, който направите по новата конституция, да протече по този начин. Това не е сериозно за никой разумен наблюдател. Могат всичко да обявят в Конституционния съд. Има вече дела, по които има, така би го казал, произнасяния, които са на границата на правото и отвъд него, като това да речем за Истанбулската конвенция. Но в крайна сметка, за съжаление, с този избор ние се, така, за първи път, откакто е влязла в сила Конституцията от 1991 година, за мен се приплъзваме към една конституционна криза, защото се поставя под въпрос легитимността на една от основните институции на публичната власт в България. Двамата сега ще участват ли в избора, в решението за самите себе си? Това е един от въпросите, които се поставя. Безспорно е, че би било доста абсурдно, защото основното изискване към всеки съдия, който, нали, заема позиция съдия в някакъв вид съд, е да бъде независим и безпристрастен. Те могат да бъдат такива в една единствена ситуация. Ако участват и се присъединят към мнозинството, което каже, че е противоконституционен избора. Точно тогава така. Те биха били независими и безпристрастни. Разбира се, обаче това е нонсенс. Да. Защото ако го смятаха, изобщо нямаше да отидат да се закълнат в петък. Да, така е. И това вече би поставило самия конституционен съд в прецедент. Тоест, абсолютно ясно за обществото ще бъде, че са взели участие съдии, които не отговарят на елементарните изисквания за съдии. Сега, големия проблем тук е, че, както между другото е посочено дори в исканията към Конституционния съд, е, че формално процедурата е спазена. Тоест, тук Конституционния съд ще бъде изправен пред така деликатния въпрос, и то при положение, че за първи път се прилагат тези стандарти, да каже, че Народното събрание не е спазило Конституцията, макар формално да е спазило. Истината обаче, това, което казва и доцент Христев, е много е прост теста. Ако можем да се сетим за хора, които можеха да бъдат там и които със сигурност щяхме да сме по-спокойни, ако са отишли в Конституционния съд, мисля, че всички, поне в професионалната общност, можем да се сетим за достатъчно имена. Това би означава обаче професионалната общност да ги излъчи. А тук говорим за политическа квота. Значи имаше заявки от деятелите на политически терен, които измениха Конституцията, че правим реформа, след която ще се премине към един нов ред на излъчване на членовете от Народното събрание на други ключови институции в Република България. Че ще се даде възможност на експертни организации да номинират най-малко. По тая логика, господин Велазелков, би следвало да не бъде. Дайте да не бъркаме жанровете. Едно е да номинираш, друго е да участваш в обсъждането, трето е да гласуваш. Тук тази част с откритост, прозрачност, публичност касае процеса на номинация и обсъждане. Не касае решението. Решението си принадлежи на народните представители. Начинът, по който обаче беше осъществен този избор, на практика зачеркна тези новите изисквания за откритост, прозрачност, публичност, които бяха вложени в Конституцията няколко седмици. Грубо, на това, което казвате, съдийската колегия да предложи 10 имена и народните представители. Механизмът може да е различен. Вие имате все пак, макар и да не са чак толкова много, колкото друга, да утвърдени правозащитни организации, като програма Достъп до информация, които, да речем, и други, давам пример просто, понеже господин Кашимов е до мен, 20 години работи тая материя. В различни аспекти на правото, правосъдието има такива организации. Може да бъде дадена възможност, ако наистина някой искал да организира открита процедура, нали, това да тръгне по друг начин. Много ми е трудно да видя тогава как кандидат, който няма
убедителни качества за своята юридическа компетентност в рамките на професионалната общност, може да издържи такъв тип обсъждане. Да, и между другото, това не е теоретична конструкция. Значи, тъй като три институции изпращат конституционни съди в Конституционния съд, можем да сетим за единия вариант, едната от тях, която работи много отдавна по едни утвърдени правила. Това е Върховния касационен и Върховния административен съд. При тях има едно джентълменско споразумение. Всеки път отива съдия от единия или от другия съд и то никога не е било нарушавано, доколкото си спомням. Не. Като на всичкото отгоре, винаги това е върховен съдия, който е разпознаваем сред своите колеги. Тоест там никога не е имало съмнение в избора. А как си обяснявате тая голяма битка да се запише изрично 9 години мандат? Защо е това нещо? Защо е този зор за 2 години отгоре? Вижте, има някои неща. Последните 35 години ние много се опитваме да се променяме, да ставаме демократи, да установяваме върховенство на правото. Истината е, че битката за тези 35 години, която в редица случаи беше положителна все пак, да не излезе, че критикуваме, но тя е между цивилизацията и дивачеството. Има някои неща, които просто остават в сферата на дивачеството и ние тук дори трудно можем да си ги обясним. Едно от нещата, между другото, Аз имам едно дивашко предположение. Прочетох, че 10 000 лева горе-долу е заплатата на един конституционен... На 11 и нещо на председателя на съда. 12 500 на членовете на съда, 13 500 на председателя. Така ли? Значи съм чел неактуално. Това имат изключително привилегирован ред на пенсиониране на членовете на Конституционния съд. Когато се пенсионират, те получават пенсия в размер на процент от заплатата на действащите членове на Конституционния съд. Когато се пенсионират след Конституционния съд или някога в определен момент, когато достигнат пенсионна възраст. Да. Значи, ако не шершелев, ми търсете парите да, в случая. Да, не е това обяснението. Да. Също да, става въпрос за пари. Тия 2 години по 10 000 лева на месец си доста пари, плюс привилегиите, вероятно, които вървят с тях. Е, това ли е дивашкото обяснение? Сега, не съм сигурен, че е само това. Защото все пак парите ги получава един човек. Според мен е друго. И това е нещо, от което не само не сме се отърсили, но и ми се струва, че малко вървим назад, защото ние последните 10-15 години има едно ново поколение политици, които може и малко повече да живеят в промени, но има и една по-голяма степен на арогантност и безпардонност в определени моменти. Например, това да сложиш просто един политик за съдия, е белег на известна нецивилизованост. Защо не? Веднага казвам защо. Защото това е съд. Той е съд, но има два компонента на работа на този съд. Единият компонент е конституционната система, т.е. баланса между институциите. Втория компонент, това са основните права. И за двата компонента ти не е редно да бъдеш току-що излязъл от битките, партийните битки функционер, защото къде ще сложиш ти този баланс? Ето, ние виждаме в момента битки между институции, президентство, Народно събрание, отделни политически партии. Как ще сложиш ти този справедлив баланс, който е толкова сложен? Бойко Борисов казва, каква е разликата между Десислава Атанасова и Янаки Стоилов? Е, разлика има. Президента Росен Плевнелиев, бившия, казва... Филип Димитров е един страхотен конституционен съдия и също е политик. Сега, господин Филип Димитров беше назначен в Конституционния съд, сега трудно ми е да сметна, но поне 15 или 20 години, след като вече не беше в активната политика. Точно така. Точка първа. Mm-hmm. Точка втора, професор Стоилов все пак е така юрист с компетентност, която не се поставя под въпрос в професионалните среди. А той също беше така оттеглен от активната политика, когато е назначен в съда. Иначе аз също споделям критиката и бих застъпил разбирането, че изобщо лица, които са били в политическа роля и политически активни, не би следвало да се назначават в Конституционния съд. Едно от нещата, което ми направи много лошо впечатление в дебата около този избор, беше извеждането на някакви аргументи, че видите ли, това не е точно съд, това е квазиполитически орган. Опита на госпожа Атанасова от парламента, особено на нивото, на което втора камера на парламента, през последните години. Не е втора камера на парламента, особено след промените, които осъществиха същите тези господа, които и дами избраха Десислава Атанасова и Белазелков в Конституционния съд, защото в момента имаме разширяване на достъпа до Конституционния съд и възможност той да бъде сезиран с искане за противоконституционност във връзка с всяко висящо производство. Това много явно за мен е, укрепва
юрисдикционните измерения на този много орган позволява става. Да има по-голямо и по-пряко въздействие върху решаването на всички текущи правни спорове пред общите съдилища, отколкото до момента. И ние в този момент някак си тръгваме в другата посока да твърдим, че това е втора камера на парламента. Ма не дайте така. Българският парламент е еднокамерен. А може ли да стане един така правен конституционен, бих казал, мишмаш? Защо? Тези двама новоизбрани съдии трябва да се произнесат по искането, сезирането на Конституционния съд за промените в Конституцията. Възможно ли е те да се произнесат, след което пък самия Конституционен съд да реши, че те не са конституционни съдии? Какво правим тогава с тези два гласа? То всичко е възможно. Зависи кое дело след кое дело ще се гледа. Uh-huh. Сега, въпросът е наистина, това е много важно, което доцент Христев засяга, защото с новите промени в Конституцията от 10-15 дела годишно, колкото има Конституционния съд във всичките тия години, от 91-а насам, те изведнъж ще станат, могат да станат хиляди. Защото в съдебната система има, може би, около 200 000 дела. Колкото съдии решат да изпратят такива дела в Конституционния съд, може той да бъде изправен пред много сериозен, тъкмо правораздавателен момент, да не говорим и момент на капацитет и така нататък. Сега по въпроса за политиците. Някой може да е бил и в политиката, и не малко конституционни съдии са били, но не това е решаващото, за да станат конституционни съдии. Веднага припомням. Имаше народни представители във Великото народно събрание, които станаха конституционни съдии. Например, един господин Корнезов се сеща. Филип Димитров е първият министър-председател от демократична партия, избрана от парламента 91-а година в края. Беше след Попов, което беше по... експертно правителство. Точно така. И това е съвсем друга роля в демократичния процес. Да не говорим, че той е бил посланик в различни държави и при това посланик на ниво Европейски съюз. Тоест, ние говорим не просто за едни политически качества. Не политическите качества са водещи при тези хора, които са ставали конституционни съдии. А тук някак си излиза, че ти от кулуарите на политическото тяло влизаш директно на стола на този, който трябва независимо и безпристрастно да преценява тъкмо тези политически сили. И аргументите за избора, да, или при критиките, че няма видими за професионалната общност и обществото доказателства за компетентността в областта на правото на единия от кандидатите, отговора не може да има той, понеже е бил 15 години в парламента, е формирал капацитет да бъде в конституционния съд. Сега, там това е, друго, това е, извинявайте, от Русе дори поискаха това за професионалната общност е много лош знак. Има много едно лош нещо, знак, което много ми се ще да ми дадете интерпретация, анализ. Президента само гост ли е на събитието, когато се случва церемонията и клетвата на двамата съдии, или е нещо повече? Питам, само гост ли, защото така каза един от бащите на поправките в Конституцията, господин Пеевски, че президентът е само гост там. Сега, избор е осъществен. Закона предвижда присъствие на процедурата по заклеване на членовете на Конституционния съд и встъпването им в длъжност на няколко висши длъжностни лица, освен президента, председателя на Върховния административен, на Върховния касационен съд, председателя на Народното събрание. Логиката в някаква степен според мен е била, че присъстват представляващите тези институции или в случая на президента самата институция, която назначава квотата. Сега в професионалната общност вероятно ще видите и двете тези. Аз по-скоро смятам, че отсъствието на президента от клетвата трудно може да бъде аргументирано, че представлява пречка за встъпването в длъжност на избран член на съда от квотата на Народното събрание. Но вече се е случвало. Но имаме такъв, така както казваме, въпреки че сме в прецедентно право, прецедент с избора на госпожа Марковска. 2012 година съдия Марковска не става конституционен съдия. Тя също беше избрана от Народното събрание. Но там има голяма разлика. Там има голяма разлика, защото там всъщност не се осъществи, смисъл, тя не стана конституционен съдия. Защото президента Плевнелиев не пусна и така прецени председателя на съда тогава, господин Танчев, ако не се лъжа, се казва. И останалите членове на съда също напуснаха. Също. Да, а сега да, е добре, да, ама по същество. Причината е една и съща. Президента го няма. Не, значи очевидно е различно в крайна сметка. Има много голяма разлика между двата казуса.
То основният проблем е, че процедурно много трудно може да бъде поставен въпроса. Защото това не е въпрос за конституционно съобразност, тъй като говорим за закон, а не за конституцията директно. И второ, единственият повод, по който Конституционният съд може да се произнесе, е ако някой, който отправи искане, поставя под въпрос легитимността на тези двама конституционни съдии. Най-вероятно това, аз съм съгласен, най-вероятно нито ще се случи, нито ще има... А самия президент нарушава ли Конституцията, когато не е там? Не мисля, че нарушава Конституцията, защото в крайна сметка той изложил аргументи, с които поставя под въпрос конституционно съобразността на избора на тези членове. И респективно, най-логично беше да се намери формула, в която първо се решава въпроса за конституционно съобразността на техния избор, след това те встъпват в длъжност. Оттам нататък, това е някакъв политически ход от негова страна, за да покаже очевидно, че незачитането на, нали, все пак това, че той сезира съда и е нормално, да бъде решен въпроса за конституционно съобразността на избора на двамата нови членове на съда, преди те да встъпят в неговата длъжност, да не се потенциално опоручава неговия състав, ако мога така да кажа, следваше да бъде решен. Смисъл... Да. Добре. На президента поначало му е позволено малко повече, защото това е най-легитимната фигура, тъй като той се избира пряко на избори. Тоест, той може да демонстрира с поведението си едни или други неща, които смята за правилни. Друг е въпросът дали в настоящия случай, не по този казус, а по други, президента не отиде малко далече точно този, но това вече може би е предмет на друг разговор. Добре, много ви благодаря за този разговор. Както се казва, следим какво ще се случи в следващия месец и дали господин Белазелков и госпожа Атанасова ще останат конституционни съдии или пък, така както си сложиха мантиите, ще им се наложи да ги върнат обратно. Останете с Твоя ден, прекъсваме за кратко.